приятели, аз съм Анджа, това е... Къде е Деми? О, Деми, пак ли бе? А това е Деми и днес е 6 декември. Ще отваряме номер 6 в Стич календарите и номер 6 в календара. Аз ще го отварям. Гледа, ти си високо. Анджи! Готино. Сладко! Какво е това? Стич в кекшче. Не ме покажи. Стич в кекшче. Защо отваря? Не отварям. Много е хубав. Браво. И приятели, днес е Николден и всички, които са Никола, Николинка и така нататък. Честит имен ден от нас и се наслаждавайте на видеото. Сега съм аз. Стич китара. Да, Стич китара. Тоест повторка ли? Да. С укулелето? Не мисля. Този е гумен, този е Няма да ги видя. пластмас. Едното Има 3 плоски. Я ги нареди така. Погубени, плоски и потвърди. Има супергерой Стич. Анди, Стич в кекшче. Ама този е твърд. Тя каза да ги подредим по гумени и твърди. Нищо. Така ги подредите. Те са твърди. Тези са твърдите. Това е готвач Стич, укулеле Стич, супергерой Стич. Тук са гумените. Значи, Стич с очила. Смарт Стич. Стич в кекшче. Къпкейк Стич. Стич с укулеле. Така е. Бебе Стич. Да, това биберонка ли е? Влюбен Стич. И още един умен Стич. Е, само една повторка. От 12. Браво. Супер. Влизаме тогава в ножица. Това първо приятелите. Да показваме приятели. мама първо. Трудно да се разбере какво е това. Стига, Но сега ще разберем. Какво е това? Виж, на мен ми се падна с сърчица. Я, о, колко Ангелчета. са красиви. А тук? Почти всяка година имаме нови ангелчета. Да ги сложим на ухата. Много е красиво. И така, тук са гумените, плоските, тук са твърдите, тук са гумените. Пак ли опипвате пликчетата да разберете какво има, Деметра? Не. Някой знае си какво има вътре? Да, това са тези мачкащите са на езичките. Кое? Тези мачкащите са на езичките. Аз знам. 18. Я, дай да видя. Какво е 18? Вижте и така, долу има някакво него май. На Стич сигурно. Не знам, като има розовка и синичко. И приятели, украсихме ухата, отворихме укулеле Стич, отворихме къпкейк Стич. Видяхте нашата украсена уха, както си спомняте, имахме такава задача да украсим ухата. Вие видяхте току-що ухата. И, приятели, ще се радваме, ако се абонирате за нашия канал,
лайкнете това видео, миналото и по-миналото видео с отварянето на календарите. Може пък да изгледате и другите ни видеа, те също са много интересни. И така, както чухте в началото, честитимен ден на Никол, Никола, Николинка и така нататък. И, приятели, чао! Чао! Ти се сети. Здравейте, приятели! Аз съм Анджел, това е Деми, а това е Ема, а зад камерата е мама. И днес... Здравейте! Аз казвам Таня. И днес е 7 декември и ще отваряме номер 7 в всички календарите и големия календар. Не, аз съм първо. Така, аз отварям. Опа. Ето, и емчето слагаме тук, ако иска да бяга, ако иска не. Ау, черничка. Паднало е някъде, сигурно. Оно. Празно е. Няма начин да е празно. Това сигурно от тънките. И открихме го и беше в номер 4, което беше при 3 дни. Къде си отишъл ти, бе? Се понеже е тъничък и се е стъркалял. Трябва да го видя. Сега ще го погледна. Здравей, Стич. Не, нищо. Не го е видяла. Я го изведи да го видим. От големите фигурки ли? Да. От пластмасовите или от гумените? Гумени. Е, така Те май най-хубави са гумените. Макар че те пластмасовите са готини, въртят им се главите. Това стреля! Стреличка от сърце. Този е много сладък. И дебел. Е, Стич. Той си е такъв. Много са сладки тия фигурки. Така, тя ги пъхаме тук. Взимаме... Деми за първи път прави балони и е много ентусиазирана. Покажи, айде покажи на аудиторията. Нали ти отваряш, Деми? Аз си го отварям тук, защото някакви метални глупости. Деми, отваряме без теб. Браво! Нищо, айде да е, ела. На Friends, first of all. Тези са нови. Аз не съм виждала такива. Кое това са? Аз съм го виждала, даже една моя Остава приятелка... ти да не си го виждала. Не, една моя приятелка си купи такова мляко. Какавото мляко на Милка. Добре, Гледаме коледни филми с пуканки. Утре това ще е. ви покажем как го правим. Утре ще гледаме Ето, картина. супаме дивана, пускаме, загасяме всичко, местим масата настрани и гледаме право към телевизора. И даже и заспиваме там. Момичешка вечер с пуканки и коледни филми. Да. Утре ще ви покажем. Може да го отворим да покажем? Айде. И да го издем. Няма да го Аз изядем. ще го изядем. Само ще го опитаме. Не ще го изядем. След вечеря ще го изядеме. А тя отвори другото. Нищо да по едно си вземете от вашите си. Сега го да се... Ето така изглежда. Сега ще го отхапем и ще видим как изглежда. Ето така е. Вътре сигурно има бисквитка. Така е. Какви големи зъби имаш. На какво има вкус? На лешници. Скъпи си. Вкусно е. И, приятели, ако ви е харесало това видео, абонирайте се за нашия канал, поставете по един лайк и ни очаквайте с номер 8. Което според Деми са пак чорапи. И според мен. Защото всеки път правим. Проверяват пликчетата. Вижте, чорапи са! Добре. Да видим дали са чорапи.
Айде на вас! Искаш ли, мамо? До утре, приятели! До утре!